Здравейте! Добре дошли в моя канал Полезно със здраве. Есен е! Време е да засадим луковичките на цветята, цъфтящи пролетта. За засаждане на луковиците трябва почвата да е с температура между 7 и 10 градуса. Песъчливите почви попиват бързо водата, глинистите пък запазват влагата по-дълго време. В глинистата почва се внася пясък при необходимост. Да не се закъснява с засаждането, защото луковиците няма да успеят добре да се вкоренят в почвата. В такъв случай е добре да ги покрием с слой от 8-10 см сухи листа. За да получим красиви композиции от едновременно цъфтящи луковични цветя, трябва да спазим някои много важни принципа. В една композиция да засадим луковички от сортове, които ще цъфтят по едно и също време. Също така, трябва да спазим подредбата на луковиците според височината при цъфтеж. Можем да засаждаме луковични култури на слоеве, както в градината, така и в саксиите. Те трябва да се наредят според срока им на цъфтеж. Най-отдолу се слагат тези, които цъфтят най-късно, лалетата например. След това се слагат мензухари, зумбюли, а най-отгоре кукичетата. Така ще се осигурим и постоянен цъфтеж в продължение на няколко седмици. Независимо от това какви луковици ще засадим, нарциси, лалета, лилии, мензухари или други, трябва да ги обработим преди засаждането. Една болна луковица нанася големи вреди. Могат да загинат много растения. Опитните градинари преди да сложат луковиците в земята задължително извършват подготовка на луковиците. Подготовката се състои в сортиране луковиците по размер. Това се прави, защото качеството зависи от размера. Промишленото производство за рязан цвят използват само големи луковици. Но в малката градина малките луковички може да си ги посаждаме на отделно място всяка година до достигане големината за цъфтеж. За да стигнат големината за цъфтеж им трябват 3 години. Следващата част от подготовката на луковиците е да огледаме самите луковици за повреждания и болести. Освен това, люспите, които покриват луковиците, трябва да ги махнем, защото поврежданията и болестите могат да се окажат под люспите. Така, луковиците по-леко поемат хранителните вещества от почвата. Люспите махаме внимателно, за да не повредим самите луковици. Всички луковици, които сме решили да засадим, обязателно трябва да обеззаразим, като накиснем за около половин час в бледо-розов разтвор на калиев перманганат. Внимаваме да не разбъркаме луковичките от различните сортове. След тази обработка трябва да сложим луковиците да се изсушат на топло за няколко минути преди засаждането, но не на директно слънце. Ако има повреждане на луковицата, взимаме остър нож, внимателно махаме повреденото място и намазваме мястото с гранофорин. При сортирането на луковиците се изхвърлят тези луковици, които са повредени, кухи и разцепени. Накрая трябва да обработим и почвата на мястото, в което ще садим луковиците. Почистваме от плевели, разрохкваме я. За разрохкване на почвата може да се добавя и перлит. В посадъчната ямка слагаме фосфор и калий. Обща доза от 40 до 60 грама на квадратен метър. Прясна оборска тор не трябва да се слага. Луковиците са харесвани за храна от мишките и други животни, затова е добре да засадим между тях силно миришещи луковици, като на фритиларията, ходжовото лале. Силната миризма ги отблъсква. Друго средство за отблъскване на мишките е, като прибавим към пясъка 1 литър вода с разреден в нея 20 мл течен катран. Може около луковиците при засаждането да посипем горчица на прах, преди да ги покрием с пръст.
След като ги покрием с пръст, поливаме мястото с следния разтвор. 10 литра вода с една супена лъжица течен катран. На различните луковични цветя луковиците са с различна големина. Различната големина луковици се садят на различна дълбочина. Дълбочината на засаждане се равнява 3 пъти височината на самата луковица. Големите луковици се разполагат на разстояние 12 см една от друга, а дребните луковички се развиват добре и на 5-7 см една от друга. Има различни варианти за засаждане на луковици. Директно в почвата, в пластмасови щайги в почвата. Щайгата служи за предпазване от гризачи. В саксийки за разсади, които също се вкопават в почвата. Пластмасова бутилка. На изрязаната бутилка правим с нагорещен нож дупки, за да не се задържа водата и да изгният луковиците. Тя също се закопава в почвата. Аз лично използвам мрежа, строителна мрежа. Кошница, направена от строителна мрежа. С телбот я оформям. Удобна е, когато засаждаме големи цветни групи от луковици. Засаждаме луковиците с дънцето надолу. От него ще се образуват коренчетата на цветето. Положението на луковицата е важно за цъфтежа. Остатъка от разтвора, който сме накиснали луковиците, изливаме върху почвата, на която засадихме луковиците. Написваме маркери за сортовете луковици, които сме насадили. Отбелязваме мястото на засадените луковици с някакви отличителни белези, камъчета, дървесни стърготини, табелки с надпис и други пожелания. Ако видеото ви е харесало, сложете палец нагоре и се абонирайте за канала ми. Надявам се да съм ви била полезна. До скоро!